Първо да те питам, защо така стана анархист, защо не стана, примерно, комунист или бранник, или какво още е имало там? Вие сега, в далечната 36-та година, когато почна революцията в Испания, четех жълтата преса, това, и бех, така да се каже, момче още. По едно време ме един младеж, Милен Павлов се казваше, носи един информационен бюлетин на ФАКБ, в който бюлетин нещата за революцията в Испания се съвсем различно третираха, разбираш ли, Отколкото във вестницата тогава. отколкото в вестниците. И от тогава се запознах 36-та година с една група младежи анархисти в Перник и с тях вече почнах да споделям и почнахме най-активно работа пропаганда в защита на Испанската революция. След време, нали, И това слушам, това се отворя списъка за въпросите. когато фашизма настъпваше, пропагандата беше и против фашизма. Обаче най-интересното беше през цялото време пакта между болшевишка Русия и фашистка Германия, известен Рибентроп Молотов. И тогава, когато беше този пакт, комунистите тук никой ги не закачаше. Фактически полицията преследваше само нас, Разни анархистите. земеделци, някакви други партии нямаше ли дето да протестират нещо? Никой нищо не се протестираше да ни защити. И сега, през това време, от на три на четири процеса против анархистите, нито един против комунистите, разбира се, Е, те са бяха били съюзници. съюзници, да. Значи, в Кюстендил, в Дупница, в Перник, в София. А за какво съдиха? По закон за защита на държавата? Закон за защита на държавата ни съдиха и мен ме осъдиха на 6 години и 8 месеца. Аз затова исках да имам тук документи, които с Ябков ги взема, ама айде, нищо. Ще ги намерим документите. Като, да. А ти какво си правил, че са те осъдили? Защото се разпространява нещо позиви. Тук разпространявахме позиви, пишехме лозунги по стените, понеже беше забранено на анархистите да издават печатни издания. И ние се криехме в Възродителното дружество като организация. А иначе, когато водим нашата пропаганда, водехме просто, ей така, с лозунги, с писани по стените, с листовки, които успявахме да напечатаме. Едни на ръка, други печатно. Така че А какво пишеш вътре в листовките? Примерно някой лозунг, сещаш ли се? например, за една листовка, където пише долу Франко, долу фалангата, да живее това. За тази работа после болшевиките ни пребиха няколко души от бой, защо не сме искали разрешение от милицията да ни разреши да пишеме тия лозунги. А той кога стана, дето казваш, въпреки били болшевиките след 9 септември? След сега. Работа преди 9 ни осъдиха
6-7 души тук ни скроиха конспирация именно за сваляне на режима тогавашни, разбираш. И мен му осъдиха на 6 години и 8 месеца. Като престоях известно време в Кюстендилския затвор, след това в Софийския и накрая в Скопския, но е тогава бехме Велика България, в Скопския затвор. И малко преди 9 септември, на 28 август по-скоро избегах от Скопския затвор и бех при тия македонските партизани. И при тях стоях близо месец. А те не бяха с македонски, но не бяха с нашата власт, против българската власт. Те бяха с българската власт. И чак на 9 септември бехме в едно село Лисиче. Кога се направи преврата в България. Понеже първо като бехме от Скопче, газиме в Вазара в посока на... Да бяхте на татка, да. А в обратна посока, после от Лисиче, като се направи преврата тук, тръгнахме за България. И просто групата се състоеше от, нали, от затвора до тогава бегаха, имаше ремсисти специално от малко. Значи, тук само трябва да кажем, че ви сте избягали цялата група, нали? Не си бил само ти, много хора на куп сте избягали. Да, бегството от затвора се осъществи с трета ударна бригада на македонците, които нападнаха затвора в Скопие. Но то е... затвора беше на 18 км далече от Скопие, на село Идризово. И така... Тръгнахте до 9 септември. След като стигнем до това. Като се стана преврата, тръгнахме за нас ами и когато бехме при пчиния там по реката, немците беха обезоръжили една голема част български войници, които са били там, да не им попречат, обезоръжили ги и оставили така тук там на някой офицер, оставили по един пистолет. Ние ги долу обезоръжихме, бехме глупта. Защото вече тук властта сменена в България и те не знаят кой път да хвана. И през цялото време, когато сме се движили, аз, понеже другите бяха такива ученичета, не знам какви си, не видели пушка, не държали пушка, през цялото време ги обучавах как да стрелят, как да пълнат оръжите. И когато стигнахме в село Богослов над Кюстендил, едно село, тогава това е им партизански отряд, болшевишки вече, на втория ден ме заобиколиха, взеха ми оръжието. Ясно е, тия дето ги бях обучавал из пъта, се казали, че ние сме анархисти там двамата, с Пенчо Райков Ганчев от Килифарово. И... Ама ти бяха ремсисти, дето си ги обучавал да... Има ремсистите, да. Бяха в това... Болшевичета бяха в това... Нали... След... като съюзниците се нападнаха, след като това... След като Хитлер нападна Съветския съюз и станаха врагове на... От тогава вече почнаха да ги задържат и тех. И беше много интересно, когато бях в Кюстендилския затвор, заварих трима души комунисти, некога с стари присъди, които
излежаваха. Когато бях в Софийски затвор, имаше се само 5 души, не, 4 души комунисти, излежаващи стари присъди. 45 или 7 души бяха тия земеделците на този, на Гемето, Гемет Митров, в Пладненците, така ги казваха. Така че разнообразието беше интересно, но беше най-важното, че комунисти нямаше тогава, защото, нали, казах, че те са съюза, а тия дето останали с да излежава стари присъди, беха малко. И аз ти спомням Асен Григоров и есперантист, кръсти како лисицата, защото защитаваше тоя пакт, дето беше между германци и руснаци. Да. Как го защитаваш? С приказки, като защитаваш. Става въпрос, че когато станаха съюз Рибентроп-Молотов с болшевиките и фашистите, тогава имаше особена критика против този съюз. И комунистите не можеха, беха си глътнали Евангелията, смисъл, че няма как да се оправдава за този съюз. И Тодор Павлов излезе с една книга, озаглавена, чака как беше, Объркване на понятията. И какво в нея, което можеше да каже с 5 думи, цяла книга беше написал да оправдава този съюз между фашисти и комунисти, защото той бил необходим. Те се казва, ние сме социалисти, те национал-социалисти и възможен един съюз. Ба. Възможен, който след време да унищожи западните плутокрации. Имаше предвид Англия, Франция и Америки. И така, в тая книга, много съжалявам, че никъде не я има после всичко, но ще жига большевиките, което не има всичко, унищожават го. Та, ти казвам, цяла книга бех издали, за да доказват, че този съюз бил необходим.